покажем няколко техники, които може да водим профилактика на устната кухина прямо зъбите. Ето в момента се вижда, ето това тук, са началните стадии на отлагане на зъбен камък. Започва като зъбна плака и след това минерализира и се превръща в зъбен камък. В домашни условия трудно бихте се справили да елиминирате този камък. Затова обикновено се прави от специалист, обикновено се използва ултразвук, за да може тази плака да се отстрани. След отстраняването ѝ, със специална машина, се полира зъба и от стопанина трябва, след като е минало зъболечението, премахването на зъбния камък, той трябва вкъщи да следи за профилактиката на устната кухина. Принципно, най-често зъбният камък в тези зъби се отлага и в кучешките зъби. Затова при прегледа вкъщи, ако забележите отлагането на зъбен камък, трябва да потърсите помощта на лекара, за да може той адекватно да почисти този камък. Така, увиваме около пръста, намокряме го, топиме в сода за хляб и буквален смисъл като шкурка почистваме зъба. Това нещо може да се прави веднъж седмично и гарантира да нямаме рецидиви или рецидива да бъде в много по-разсрочено време. Другото, което трябва да се знае, че обикновено храните са част от причината за натрупване на зъбен камък. Когато се яде мека, недостатъчно обемиста храна, при която да може да се елиминира от естествено плаката. И другия вариант е, когато имаме някакви заболявания по устната кухина, особено на слюнката, тя минерализира, отделя голямо количество минерали, които вече импрегнират самата плака. Така че варианта добра храна с профилактика вкъщи би дала една здрава устна хигиена и по-малко заболяване на пациента.